През 2015 година църковният празник Неделя Сиропусна се пада на 22 февруари. Народът нарича празника Сирни заговезни. Неделя Сиропусна или Неделя на всеопрощението. С тези имена в църковните традиции е популярен последния ден преди Великия пост. Празникът е подвижен и се отбелязва 7 седмици преди Христовото възкресение. На този ден се четат Христовите думи: «Ако не простите на човеците съгрешенията им, и вашият небесен Отец няма да прости съгрешенията ви». Затова всеки човек в църквата трябва да поиска прошка от другите. Изнасят се и се полагат на аналоя кръста и иконите на Спасителя и Света Богородица. Настоятелят на храма се покланя пред тях и ги целува. После се обръща към хората с молба за прошка. Всички свещенослужители и миряни се покланят пред кръста и иконите и взаимно искат прошка едни на други. Чрез ритуала на прошката се навлиза в поста, който е време за очистване, размисъл, усъвършенстване и примирение с събратята. Постим с пост приятен на Господа благоугоден. Истинският пост е отдалечаване от злото, задържане на езика, успокояване на гнева, отлъчване от похотта, празнодумството, лъжата и клетвопрестъплението. Лишаването от всичко това е пост истински и благоприятен. Който яде, да не презира оногова, който не яде. И който не яде, да не осъжда оногова, който яде, понеже Бог го е приел. Здравейте, уважаеми зрители! Добра среща и в последния ден преди Великите пости. В началото на днешното предаване ви запознахме с църковните традиции на празника Неделя Сиропусна. Сега предстои да ви разкажем и как народът тече сирни заговезни. Останете с нас! В българските традиции сирни заговезни е един от празниците с най-много обичаи и ритуали.
Нашето решение е най-напред да сложим акцент върху прошката. Тя, надявам се, че ще се съгласите с нас, едно от най-прекрасните неща в иначе сложните човешки взаимоотношения. Тя е начинът, по който се завръщаме от отчуждението към сближението. Не случайно началото на Великия пост е свързано с искането и даването на прошка. Това означава да се помириш, да простиш, да обикнеш всички. Само така пречистен човек може да изживее поста истински. На сирни заговезни по-младите обикалят къщите на по-стари роднини и близки. Искат прошка и целуват ръка на домакините. Простете и да ви бъде простено! Било и ще бъде. Българинът е подготвил специална трапеза за всеки по-голям празник. Изключение не се допуска и на сирни заговезни. Традиционните ястия за този ден са гозби от риба, баница за сирене и яйца, мляко, бяла халва. С халвата, провесена на конец от тавана, се извършва ритуала хамкане. Който успее да захапе люлещата се халва, ще бъде здрав през цялата година. Друг много интересен обичай е паленето и прескачането на огньове. Разбира се, и той се изпълнява за здраве. Огънени огън гори, дай да ганеле да видя, дай да любеле да чуя. Огън горе, борна свети, дай да ганеле да видя, дай да любеле да чуя. Набрали са, дай да ганеле да видя, дай да любеле да чуя. Пална кашта с главешници, дай да ганеле да видя, дай да любеле да чуя. Ядат пият гане главя, дай да ганеле да видя, дай да любеле да чуя. Бяло гане право стои, дай да ганеле да видя, дай да любеле да чуя. Право стои, конци сучи, дай да ганеле да видя, дай да любеле да чуя. Конци сучи, монци кавне, дай да ганеле да видя,
да й да любили, да чуя. Та се каса ція, бомці, да й да ганили, да віря, да й да любили, да чуя. Друг се пука і не пука, да й да ганили, да віря, да й да любили, да чуя. Упнаште се гани ното, да й да ганили, да віря, да й да любили, да чуя. Прошка, хамкане, празнична трапеза, прескачане на огън. Време е и за кукерски игри. С пожелание за здраве ви предлагаме да видите и един кукерски танц. Именно играта на кукерите е един от най-атрактивните обичаи от обредността на сирни заговезни.
среща тук в град Хисар. Срещаме този състав за първи път на форум от музикални празници Еврофолк. Какво ви доведе на тази сцена? Вашата покана и предизвикателството да се състезаваме в този международен фестивал. Кога е създаден този състав? Създаден е при създаването на читалището 1903 година. Имало е две качулки, това се наричат качулки. И с тях момчета от селото са се сменяли, примерно около 30 човека. Са си ги подавали от един на друг, от един на друг и така са обикаляли цялото село през този ден, в който в нашото село се състоят насирни загозни празниците и са прогонвали злото, което се е събрава през дългата зима. Колко метра са най-късата и най-дългата? Най-късата е 90 см, най-дългата е 4 метра. Много усилия ли се изискват, за да се контролира тази висока маса? Много усилия и най-вече желание. Приобщавате малките? Приобщаваме малките, караме ги да поддържат традицията. Къде точно се намира отец Паисиево? Видяхме, че разхвърляхте и розов цвят. Това означава, че сте в Розовата долина. Имаме, да, голям розов масив от около 1000 декара. Селото се намира на 40 км от Хисаря. Допадна ли ви атмосферата тук? Много. Благодарим ви и искаме пак да ме поканите. Кукерските обичаи, кукерските игри и кукерските маски са дни от символите на България. В ритуалните танци се цели да се изгонят злите сили и да се осигури здраве и добра реколта през годината. Днес, в Да сме живи, да сме здрави, вече видяхме танца на кукерите от село Отец Паисиево. Но българският фолклор е толкова богат, че много бихме искали да ви представим отново кукери. Ще се уверите, че те са съвършенно различни от тези, които вече видяхте. И така, специално време днес в Да сме живи, да сме здрави, отделяме за златните мечки. Един от победителите в четвъртия световен шампионат по фолклор – World Folk.
Властни на никого, неподкупни! С бели власи и кукчешки бивни, земни и мирни, идате спирно! Размахват рога и тояги и сави, бранят земното благо от всякое зло. Чувството е неописуемо, особено на световен шампионат от това ниво, който е този. Толкова много групи, толкова много участници и в категорията обичаи, като знаем колко много обичаи има в цяла България, ние това го пазиме от много години, опитваме се да го предаваме на младите. Радостни сме всичките, предполагам, че децата най-много, защото те са уникални, герои мога да ги нареча също така. Носят тежки костюми, тежки звънци, слушат ни навсякъде. За тях предполагам, че ще е най-радостно. Колко души са златните мечки? Златните мечки са 35, чакаме 36-ти участник. Радваме се да се събираме, да работим върху костюмите и да измисляме, т.е. да пресъздаваме българските обичаи, като не всичко може да се пресъздаде.
толкова автентично, но се стараем да го постигнем и да го направим. От кога съществуват златните мечки? Златните мечки съществуват от 2006 година. Официално. А неофициално съществуват от много години, защото в нашето село на Сирни Заговори се казва излизат мечките да играят. Ние сме запазили името, запазили сме костюмите, запазили сме ритуала, който се играе в нашето село. Честичеви наградите, вярвам, че с тях идва и още по-високата отговорност всеки път да се представяте все по-добре. Дано да са стимул за целия състав, да ви обединяват тези отличия и непременно ще ви чакаме отново на нашите сцени. Дай Боже! Дай Боже да се видим до година, да сме живи, здрави, да нямаме болести, да се видим и да участваме. Фолклорът за един по-добър свят. Под това мото предстои да се проведе петото издание на световния шампионат по фолклор World Folk. Хиляди участници от цял свят, от различни континенти и държави, етноси, религии и възрасти, наследници на древни култури и носители на националните си фолклорни ценности, ще дадат своя принос за съхраняването на културната памет на човечеството и ще докажат градивната сила на фолклора и позитивността на творческия дух. Петият световен шампионат по фолклор, World Folk, ще се проведе от 20 до 30 август 2015 година в български курортни селища – Несебър, Слънчев бряг, Бургас, Обзор, Свети Влас. Изпълненията ще бъдат оценявани от Международна журираща комисия по системата на Световната асоциация на фолклорните фестивали. Поставените оценки на новите световни шампиони ще бъдат валидни за класиране в световната ранглиста по фолклор. Заповядайте! Настъпи времето и на рубриката Народна загадка. Ето каква е тя за месец февруари. Как ще продължите поговорката? Бог помага, ала? А. Бог помага, ала на празно? Б. Бог помага, ала в кошара не вкарва? В. Бог помага, ала кой го вижда? Отговорите ви с вярната подточка очаквам на адрес град Велико Търново, пощенски код 5004, пощенска кутия 27, за да сме живи, да сме здрави, както и на телефон 062 62 34 64 или на имейла на предаването. Да, долна черта сме, долна черта живи, долна черта и долна черта здрави, маймунка@abv.bg. Срок за отговор имате до края на февруари. Това е края на днешната ни среща, приятели. Днес празнувайте както изискват традициите. Сирни заговазни, да сме живи, да сме здрави, очаквайте и на 28 февруари, когато ще празнуваме Тодоров ден. Довиждане!